Виолета Джалева ще изпълни приказка за лошата жена и стойна ли стойна? Живели двама кумши. Едино по-надоле, а другия малко по-нагоре. Харно, ама на той горния, бе много лоша жената. Седнали една вечер до плето и се отдържува на кумшията. Абе, много лоша жена, бе. Не можеш никак да се оправиш с нея. Ха, от си ти таков. Яде на мене, я лесно ке се оправя с нея. Харно, ма тая изестница да се скрие зад плето и да слуша всичко, що се думала. И рекла, чекай, чекай, и я ке ти докажам, дали ке можеш така лесно да се оправиш с мене. Минали печес дена и дошел пазарния ден. И она рекла, брате, ке одим лю за ран на пазару, бре, ами ке одим невесто. Тръгнали он на коно, она пеша, одили що одили, пазарували що пазарували, и таман така под неговата каша, и она като рекла, ох, леле, корем ме боли, не мога да мръдна от тука нагоре. Дей бре, невесто, дей бре да стигнем до дома. Не, не мога. И он рекал от кралия дома и рекал на жена му, та жена е много болна. Постели една ракоска до огнището, та я покри с една тупаница. На зарано мъжо си имал работа, ошел на орайне, жената навътре навонка имала си работа, арно матая станала и преброила всичко, що имало ни скащи по кащина. Вечерта мъжо се върнал от орайне и рекал, айде невесто, нема ли да си одиш, да ти имаш каща, деца? Не, я не мръдам от тука, додека не разделим всичко наполовина, не мръдам. Я съм твоя жена, я съм тука нещувала. О, рекол, делбата, делба, само зло да избутам от кащи. Дошли судини, седнали на дворо и починали да делят. Всичко разделили на половина и като стигнали до коно, он взел да се моли мъжо. Стой, невесо, невесо, дай бе да отбутени ме да обичато в пари да го разсипваме. Она като рекла, не, коно си искам на половина. И он кога съм анал с балтията да разцепи коно, она го фанала балтията и рекла, стой, нищо ти не искам. Ама да разбереш, че така лесно не може да се оправиш с мене. Ти какво кажа да му имаш? Да разбереш, че лесно не може да се оправиш с мене.